Тъпи са. Чакайте. Та по-малка бе, човек. Ай, вади бе, Колю. За да я измерим. Бах, след 2 штуки са много време. Аз имах блесни, ама нещо не е. Тази не знам как се е панала и защо. Семи рулетката, Марин, искам да я мернем и тая. Да е в статистика. Прилича много на другата. На предишната. Леко милото. Тази по-къс. Само едно такова. Същия размер, абсолютно също 54 от върха на опашка. Моето е същото. Ой, я разгледай бе, имаме я снимана, ама все пак. Значи... Она май беше по-корена. Те вече е свикнала, някакво такова. Забукална. Отвори. Гледай това. Чакай. Гадни. Е, Това е така. дай върдицата в мене. Що я пусна? Да, ако искаш да снимам нов клип, с едно трета. И та 54 Абе, колето има някакви проблеми, ама няма ги коментираме сега. Тя се откачила почти, бе. Дай въйцата в ръката. Откачва, ама е тук. Браво. Трябва да хванеш точи. Извинете ли? Дай сега.